Мой гост е Руслан Трат от сайта DR Military. Ще говорим по две важни теми. Първо, турският президент Ердоган, Реджеп Тайип Ердоган, днес стъпи в длъжност и предстои среща между Путин и Тръмп, на която се очаква извън един много тежък, вероятно, дневен ред, да бъде постигнато някакво споразумение за Сирия. Първо, за Турция. Както казаха всички, които са наблюдавали наживо по турската телевизия, така тази инаугурация, встъпването в длъжност на президента Ердоган, който според едни вече ще бъде едва ли не като султан или като пълновластен диктатор, тъй като има огромни правомощия, направило е впечатление отсъствието и не ставането на крака на депутатите от Кюрдската партия, както и от партията на Инже и на... Забравих името. На дамата Акшенер. Да. На Акшенер. На Мерал Акшенер. На този фон дойде съобщението, че Ердоган ще отиде в Брюксел и в НАТО, но така или иначе закрива Министерството за европейска интеграция. Посещението в Анкара на президента Радев, как може да бъде коментирано? Аз не съм сигурен дали той влага някакво особен умисъл в това, което е голям проблем. Прави впечатление, кои присъстват на встъпването в длъжност. Много страни с противоречив характер, като нашата, Молдова и СИЕ. Без да уважавам тези страни, но въпрос, че техните правителства имат, меко казано, противоречив характер. И малко западни държави. Американците пратиха някакво теше в Анкара и нещо подобно беше. Така че очевидно встъпването на длъжност... Единствено е Орбан. Всъщност, Радев и Орбан са най-високо поставените представители на европейския, на държавите от Европейския съюз. Да, Орбан определено, той, това може да го засегна след малко, той тепърво ще има една обиколка в Близки изток, включително в Израел, но прави впечатление тази церемония, всъщност може да кажем, че е един вид нова някаква геополитическа, как го кажем, някакво залитане, защото всъщност вече картите са ясни. Те са на масата. Това, че кои гости са били, кои не са били, също е ясно. Залитане? Вече е очевидно, че няма да имам преговори с... То беше ясно последните години, че преговорите с Европейския съюз са пропаднали. Очевидно е, че модела на диктатурата и на повечето правомощия продължава се звучава на световно ниво. Виждаме не само Ердоган, виждаме в Филипините, с Орбан, с Русия и така нататък, и така нататък, с Щатите, с Тръмп. Това е един модел, който вече, за съжаление, на международната сцена, като че ли свикнахме с него. Ние, не знам дали, предполагам, че е станало ясно това, но веднага след изборите в Турция имаше наистина критични коментари, но като че ли повечето медии някакси свикнаха, че ситуацията е такава и какво да направим. Какво означава това, че кюрдите, кюрдската партия, бойкотират Ердоган? Какво означава, че все пак опозицията е жива, Инже и Акшенер? Аз имам особено отношение към опозицията в Турция, тъй като, меко казвам, и нямам доверие. Говоря за националистите в Турция. Имаше едно много така добро пояснение за изборите. От всички кандидати само един е феминист, който е за човешките права и така нататък, и той е в затвора. Това е на прокюрската партия. Всички останали кунат към национализъм, фашизъм и така нататък. Включително опозицията в лицето на националистите си вкара автогол с това, че заплашаха забрадени жени по улиците и така нататък, което беше използвано много добре от привържениците на Ердоган. Оттам нататък, да, опозиция има. За мен лично тя е в лицето на прокюрската партия. Не само защото е прокюрска, защото техните устои са нещо, за което си струва да се бориш. Говоря за човешки права и така нататък. Но те бяха изключително силно ударени. И преди изборите, и по време на изборите имаше редица... Какво очаквате от Турция вече на президентската република на Ердоган? Ердоган намекна, че
нали, един жест към други партии, които биха решили да подкрепят други политици, че кабинета няма да бъде само от АКП. Видяхме обаче, че още в началото има уволнение на хиляди. Вероятно това ще продължи. Това беше в края на извънредното положение, защото тези 18 хиляди са предимно висши военни. Дори това част... дори малко, когато говорихме, извинявайте, когато говорихме за контекста на посещението на президента Радев, който в крайна сметка е бивш пилот, висш военен, и когато отиваш на инаугурацията на един президент, който току-що е уволнил 18 хиляди твои бивши колеги, не е особено така добре. А във Фейсбук пък някой беше написал: ако толкова много хора бяха взели участие в опита за преврат, той щеше да е успешен. Защото колко са хилядите, които са в затворите, уволнени, отнет бизнес и така нататък. Да, не, то, както се казва, лова на вещици ще продължава още много време. В една или друга степен, може би ще затихне следващите месеци, но той пак ще се проявява на битово ниво. С изобщо цялата параноя, която тресе държавата, институциите, и всеки е под някакъв вид наблюдение и така нататък. Изключително консервативния лукон на правителството, което се засилва. Но така или иначе, в този смисъл няма да има кой знае каква промяна. Мисля, че за съжаление, пак казвам, това е факт, но той не трябва да бъде подкрепен. Факт е, че подобен тип управление вече някакси прият в международната общност. И като че ли, не като че ли, вече е явно, че Ердоган има много добри поддръжници така на световната сцена, в това число и руснаците, макар да имат редица, както ще засегнем за Сирия. Сега, какво... Говори се, че на тази среща, която предстои в Хелзинки между двамата президенти Путин и Тръмп, най-вероятно със сигурност ще бъде търсен компромис, някакво решение за Сирия. В началото Руслан Трат каза, че Ердоган така или иначе ще си контролира северна Сирия, а споразумението би било между Путин и Тръмп за южна Сирия. Да. Какъв е възможният компромис? Какво се говори? Защото магически решения могат ли да бъдат намерени? Не, в никакъв случай. Аз съм изключително голям скептик относно това споразумение, изобщо за целия разговор между Тръмп и Путин, защото основното условие на Тръмп най-вероятно ще бъде спрямо Иран. Руснаците вече заявиха, че не е реалистично да се смята, че Иран може да излезе от Сирия, камо ли те да ги накарат да направят нещо подобно. И наистина, дори да опитат руснаците да направят до някакъв натиск върху иранците, те едва ли имат силите да упражнят подобен натиск, че да излязат. Оттам нататък имаме много комплексни ситуации, една след друга. Участието на израелските въоръжени сили в Южна Сирия, т.е. Вчера имаше поредно нападение върху една от базите в Сирия от най-вероятно от израелски самолети. Все по-голямото нарасване на напрежението по голандските възвишения и частта, която е анексирана от Израел и границата с Сирия. Не случайно много анализатори и израелци се питат добре, ще се върне Асад в Южна Сирия, най-вероятно, но кой идва с него? И тук е въпросът, защото вече има доказателства, че иранци използват както базите на сирийската армия, така и дори униформите на сирийската армия. Хизбула най-вероятно ще се опита. И тук вече имаме наистина комплексна картина, защото дори в момента, когато говорим, се извършват военни офанзиви в Южна Сирия. И това е от кого? От страна на сирийското правителство, подкрепено от руските въздушни сили. Предполага се, че след световното военство ще се засилят. Каква е идеята за сделката? Аз не мога да разбера. Бунтовниците срещу Асад, които така или иначе много или малко са подкрепени от Вашингтон, ще бъдат пожертвани ли? В името на какво? За да бъде укрепена властта на Асад ли? Не ми е ясно на каква база може да бъде постигнат компромис. Има нещо, което не им си ще да признаят на симпатизантите на сирийски режим. И това е подкрепата, мълчаливата, разбира се, подкрепа на Тел Авив за оставането на Асад. Не случайно в последните няколко седмици в израелската преса появиха коментари, че Либерман и Нетаняху, двамата така едни от най-видни политици в
модерната история на Израел, всъщност никога не са имали против оставянето на Асад по една проста причина. Оставянето на Асад означава подсигуряване на границата на Израел с Сирия, което от 1974 година, както се изрази един от коментаторите, това е най-сигурната граница на Израел. Нещо, което, когато се спомене пред симпатизантите на режима, те винаги уклоняват разговора. Защо говоря толкова много за участието на Израел? Защото най-вероятно Тръмп ще бъде повлиян от Нетаняху за този разговор с Путин. И пак казвам, ние всъщност не знаем дали ще има сделка. Предполага се, че ще има някаква сделка. Дали ще бъдат жертвани бунтовниците? Да, със сигурност, защото те първо отдавна спряха да получават някаква подкрепа в оръжие или пари. От друга страна, наскоро имаше съобщение от Американско посолство в Йордания, което беше ясно казано, че не трябва да очакват помощ срещу офанзивата на Асад. Така че, да, в името на сигурността ще подкрепим диктатора. На Израел, особено на Израел, да. И може би сделката би била сигурност за Израел, но по някакъв начин използване на оставането на Асад на власт, ограничаване на Иран, което е всъщност най-важното. А това ми се струва точно най-нереалистичното, защото след като си изхарчил 16 милиарда в Сирия и си пратил няколко десетки хиляди военни, едва ли ще излезеш. Не, говоря за Иран. 16 милиарда в подкрепа на сирийско правителство, отделно хиляди бойци, които са в Сирия. Така че не мисля, че американците могат да се надяват на нещо подобно, а ако се надяват, то е много наивно. Добре, много благодаря. Анализ и ще видим какво ще стане. Анализ на Руслан Трат от сайта DRM Military.